Влизаме по улиците на Матера, заедно с моя приятел Бранко. Директно предаваме От така наречения скален или мъртъв град, в който 50 години никой не живее. Но допреди това реално живеят в саси. Всъщност пещери, издълбани в земята. С издълбаното правят предните части на къщите. Тесните улички на Матера. И всъщност са живеели всички в едни пещери, които отпред имат нещо като вход само, който е ето един хляб на Матера. И всъщност цялото семейство, заедно с животните, всичко са живеели в тези пещери. И поради факта, че имало изключително неблагоприятни условия, тъй като не е имало канализация, ток, вода, умирали са много и деца включително. От 50 години насам е забранено да се живее и всъщност вече никой не живее тук в тази част. Всички жители са изнесени в новата.